кажем нещо обаче за България, което така малко ме изненадва. В тези динамични времена на политическа нестабилност в българския политически живот, президентът Румен Радев отиде на една за мен особено изненадваща визита в Виетнам, в Ханой. Кажете за тази визита в Сингапур, какво търси там Румен Радев? Просто съм шокирана. Къде е България, къде е Сингапур? Това са все едно сме отсекачил на Марс. Както ви казах, за мен надеждата е, нали, през Румен Радев да махнем модела Певски и Борисов. Той опита това нещо да го направи с Кирил Петков. Прилича на разходка с Деси да. Радева да се разходят в страна, в която за, за съжаление, въпреки така моите надежди към Румен Радев, аз поделям вашето мнение и това ми прилича точно на разходка. Виждам аз обаче една потенциална възможност и смисъл. Преведах списъка на присъстващите в делегацията на Румен Радев и там ми направи впечатление, че присъстват двама кметове. Това са кметовете на Русе, който да кажем е кмет на БСП, логично да е при Румен Радев, но и кмета на София Васил Терзиев. Да. И видях там една снимка, това не знам в коя сграда е там тях, на парламент или на правителство. Има една огромен бюст на Хо Ши Мин и техните знамена с червени с жълтата звезда. И предполагам, че смисъл на цялата визита е Васил Терзиев да договори един такъв бюст на Хо Ши Мин да бъде сложен на паметника на Съветската армия, който сега стои празен, гол, опакован в едни брезенти, едно скеле. Аз друг смисъл не виждам. Или другото, както казахте вие, госпожа Радева да се разходи по тези екзотични интересни места. Аз видях, че Румен Радев е говорил колко носталгично било, как преди 40 години той като учил в Висшето военно-въздушно училище, имало и виетнамски курсанти и с тях карали МиГ-17 и МиГ-19. И колко хубаво било това. Но единственият смисъл виждам аз, Терзиев, да вземе, нали, Терзиев кандидата на ППДБ, който със своето комунистическо потекло, държавна сигурност, един бюст на Хо Ши Мин или една голяма статуя, двама прегърнати, може и Хо Ши Мин и една българска труженичка и да живее българо-виетнамската дружба вовеки. Друг смисъл не виждам. Нали, това е самолет, държавен, делегации, десетки хора по това. И то точно в този момент, в който в България е толкова тежко положението, има и провокации по национална линия. Нали, сега предишното предаване говорихме за провокация от страна на Сърбия, от страна на Македония. Всеки си прави с нас каквото иска, говори по наш адрес, каквото им скимне. Съгласен съм. Президента в Сингапур. Абсолютно. Аз, нали, да имаме с Виетнам някакви крупни външно-търговски отношения, вноси и с нещо, да подобрим, да надградим. Няма, те граничат с нула, нашите търговски отношения. Както вие казахте, вероятно това е една екскурзия на госпожа Радева. Но генерално аз не искам да говоря срещу Румен Радев, защото ако трябва да избирам между него Певски и Бойко Борисов, избора е категорично за Румен Радев.